Ще успее ли професионален японски нож да набие цяло българско прасе? За да не е тегаво, ще го нарежем с нож за зеленчуци. Нож на кири. Правим един дълъг разрез, все едно се минава през масло. Внимателно отделяме сланинката, даже си оставяме и мисце. Става толкова бързо, че ако бяхме с някой нож Джеки Чан, китайски, щяхме да се занимаваме цял ден. Режем си сланинката на парчета и не се занимаваме с глупости. Продължаваме с осмянката, да я махнем бързо и нея. Сменяме малко играта. Взимаме ето този малък нож на сатаке, за да видим какво ще направи тая малка оса. Почваме да отделяме рибицата, става всичко за секунди, просто играчка. Пляскаме рибиците на масата и това, приятели, е просто красота. С минимален натиск пържолките си падат една по една, изобщо не се мъча. Вижте, всичко е фантастика. Време е да отрежем и от бута. Отново пляскаме на дъската и сатакето действа. Никакъв проблем. Цепи ги една по една. За нула време прасето намаля. Много галантно, много лесно си приготвяме нашата вечеря. Това, приятели, е крайният резултат. Всичко е подготвено за фризерчето, а някои отиват на скарата за дегустация. Затова, приятели, не се занимавайте с глупости, а си купете един професионален нож за вашата кухня.